Здравейте хора отново. Просто крипа ми се изключи. Взех си нещата и да си проверя героите така. Да видя едно нещо с Леон и видеото ще е тук. Защото видеото ще е кратко. Може малко проблеми ще чакате. Не проблеми, просто го снимам сега сутринта и малко ми се спи, фаче, а аз играх пред вас. Invisibility! Don't make me get Nita! Добре. Значи, виждам се. Invisibility! Виждам се. No way! Добре, хора. Добре сега цело. Invisibility! Рибачите си пак са ги снимали. Аз от колко време не съм идвал тук. Пък чак работчетата да снимали хора. Ами хора, видеото ще е до тук. Благодаря ви, че гледахте. Ударете лайк бутона, абонирайте се за канала и ще се видим някой друг път. Чао!